Дерматологът ви е поставил диагноза псориазис. Вие сте сред онези 2% от всички хора, които страдат от нелечимото заболяване. Но знаете ли, че има начин успешно да го държите под контрол, да поддържате кожата си чиста, без плаки и лющене? OnClinic прилага уникално немедикаментозно лечение на основата на натурални продукти, които водят до стабилна ремисия или отшумяване на симптомите на заболяването. Счита се, че псориазис е автоимунно заболяване. Собствени гени се приемат от организма като чужди. Имунната система не ги разпознава и започва да се бори срещу тях. Характеризира се с появата на обриви, които се състоят от зачервени петна, плаки и залющване. При около 9% от хората с псориазис се засягат ставите. Получава се една ускорена кератинизация. Основният вид клетки на епидермиса, кератиноцитите, преминават от базалния слой към роговия слой вместо за 28 дни, за 4 до 6 дни. При около 30% от пациентите се установява наследственост. Провокира се обикновено след стресова ситуация. В OnClinic България за лечението на псориазис се използват различни препарати, съдържащи лечебни соли и кал от мъртво море, обогатени с различни растителни екстракти. Препаратите са под формата на крем, лосьон и шампуан и имат противовъзпалително действие. След прилагането им обикновено обривите избледняват и търпят обратно развитие. Резултатите са красноречиви – премахване или съществено облегчаване на симптомите на псориазиса при 85% от пациентите. OnClinic е част от Advanced Medical Institute, най-голямата международна медицинска мрежа. Над 25 000 българи вече са разрешили своите изключително деликатни проблеми с мъжката потентност, хемороиди, псориазис и трудно зарастващи рани.